В клипчето ще ви представим последните 4 манастира от югозападна Софийска Мала Света гора, а именно Мърчаевски манастир Света Троица, Кладнишки манастир Свети Николай, Драгаревски манастир Света Богородица Витушка и Бистришки манастир Света Петка. Мърчаевски манастир, Света Троица, е разположен в югозападните подстъпи на Витоша, на приблизително 1,5 км югозападно от село Мърчаево. До него се достига с автомобил по отбивка вляво от пътя между селата Драгичево и Рударци. С обществен транспорт може да се използва автобус 59 тръгващ от метростанция Мизия в София и се слезе в село Мърчаево. Пътуването от метростанция Мизия до Мърчаево е директно без прекачвания и обикновено отнема около 40 минути. Манастирът е около 1,5 км пеша от центъра на селото и се изминава за 20 минути. Мърчаевски манастир, Света Троица, е постоянно действащ девически манастир на Българската православна църква, част от Софийска епархия. Един от около 40-те манастира в Софийската Света гора. Манастирският комплекс се състои от църквата Света Троица, параклисът Успение на Свети Йоан Рилски, параклисът Света Богородица, 2 жилищни сгради, открита трапезария и кладенец. Според някои предположения, манастирът е основан през Второто българско царство, 12-14 век, други го датират към вековете на ранното християнство, 4 век. Манастирът е възстановен и през 1975 година е отворен за посещения. Църквата Света Троица. Храмовата икона на църквата Света Троица. Красивият иконостас на църквата Света Троица е дело на дърворезбаря Петър Кушлев, който изработва църковни дърворезби в стила на Дебърската школа. Централният олтар. През 2008 година по инициатива на игумения Михаила е построен параклис Успение на Свети Йоан Рилски, осветен на 16 ноември 2008 година. Параклисът е разположен срещу входа на църквата Света Троица, на няколко метра по-ниско по склона. При ежегодните походи за пренасяне на мощите на Свети Йоан Рилски от Велико Търново до Рилския манастир, Мърчаевският манастир с неговия параклис Успение на Свети Йоан Рилски е една от спирките по маршрута, което се приема от обителта за висша благодат. Олтарът на параклис Успение на Свети Йоан Рилски. Днес в двора на манастира има кладенец, за който се счита, че е със света вода. През 2021 година е издигнат и третият храм в манастирската обител, параклисът Света Богородица, в северозападния край на комплекса. Кладнишкият манастир, Свети Николай Мирликийски чудотворец, се намира на 29 км от София. Той е разположен в красива местност в покрайнините на село Кладница, в западните гънки на Витоша, недалеч от хижа Селимица. До него се стига с кола. От селото поемате по павирания път към хижа Селимица. Манастирът се намира вдясно от шосето след един голям и стръмен завой надясно. За ориентир, преди този завой има обособен дървен кът за отдих. Освен с кола, може да си направите и пешеходна разходка до манастира. До село Кладница има редовна автобусна линия 21 от Перник и маршрутки от София, които тръгват от Руски паметник. След като слезнете на последната спирка на площада в село Кладница, трябва да продължите пеша нагоре през селото в посока планината, пътят е асфалтиран и добре обозначен.
Пешеходният преход от центъра на селото до манастира отнема около 30 минути леко изкачване. Освен, че се намира на красиво място, това е и манастир с история, бил е част от онзи свещен пръстен от български манастири около София през средновековието, наречен Софийска Мала Света гора. По време на турското робство е разрушен. Построен е отново през 1841 година. Особени заслуги за това има Спас Бурнов от близкото село Мърчаево, който станал първи игумен на манастира след възстановяването му. След години той е съсечен от турците в църквата на манастира. Манастирът се състои от малка църква и няколко сгради. Черквата е малка еднокорабна, едноапсидна сграда. Черквата е изографисана през 1883 година от самоповеца Косто Антикаров. Включва сцени на митарства на Света Троица. Икона на Свети Николай. Архондарик, приемна стая за гости. От дворът се открива красива гледка към Люрин планина. По-настоящем Свети Николай е постоянно действащ мъжки манастир. Манастирът е обявен за паметник на културата. Бейстришкият манастир, Света Петка, се намира в местността Калугерови ливади на Витоша, северозападните покрайнини на село Бистрица, на около 15 км от София и е лесно достъпен пеш или с автомобил. С автобуси 69 или 70, които тръгват от метростанция Геме Димитров, се слиза в центъра на село Бистрица. Пеше около 20 минути приятна разходка. Най-бързият маршрут минава през улица Янчовска река. Манастирът се намира в повисоката част на селото, така че има леко изкачване. С автомобил най-удобният път е през главната улица Никола Крушкинчолака, след което се завива по улица Ивата, която води директно към манастира. Манастирът е основан през 10 век, но, както повечето манастири по българските земи, е разрушен при нашествието на османците през 14 век. След освобождението е възстановен, построява се и малка черква, просъществувала до 1951 година. През 1956 година е построена днешната черква. Манастирът се състои от малка църква, жилищни и стопански сгради. Черквата, Свети Илия, е еднокорабна, едноапсидна, безкуполна и с притвор и камбанария над нея. Манастирът е разположен в подножието на Витоша и предлага прекрасни панорамни гледки както към планинските върхове, така и към Софийското поле. Мястото е много живописно през всички сезони. Стенописите на храма скоро са реставрирани. Храмът Свети Пророк Илия е с великолепни стенописи и уникален дървен иконостас. Дървеният иконостас е изпълнен прекрасно. Манастирът е отворен всеки ден с изключение на понеделниците. Драгаревският манастир, Успение Богородично, се намира близо до Софийския квартал Драгаревци, в живописна местност с букови гори, недалеч от пътя за Черни връхи Хижа, Алеко. До Драгаревския манастир се стига най-лесно с кола или с автобус. Ако пътувате с кола, от околовръстния път на София трябва да се отклоните към квартал Драгаревци. От последните къщи на квартала до Драгаревския манастир се стига за около 10 минути. С обществен транспорт автобус 66 е най-удобният вариант, тъй като спира в непосредствена близост до манастира, спирка Драгаревски манастир. Той тръгва от метростанция Витоша до мол Парадайс. Драгаревският манастир е основан от цар Иван Александър като сетавропигярен манастир,
т.е. подчинен пряко на патриарха, освободен от данъци и намеса на градоначалник или владика. Тези най-стари сведения за манастира са записани в Витошката златопечатна грамота на цар Иван Шишман, дадена на манастира. Той става прочута обител, с основание е наричан царски манастир и макар да не е лавра, централен, е най-издигнатият сред манастирите, образуващи прочутата Софийска Света гора. Манастирът представлява комплекс от църква, жилищни и стопански сгради. Опожарен и запустял след завладяването на София от османските турци през 1382 година. В 1476 година софийският болярин Радослав Мавър подновява и изографисва църквата. В 18 век църквата, Света Богородица, е украсена с нови стенописи и е разширена на север. През периода от 1871 до 1872 година при основаването и работата на Софийския комитет, Васил Левски многократно отсяда в манастира. Игумен на манастира тогава е иеромонах Генадий Скитник, четник на Илювойвода, участник в първата легия на Раковски, където се запознава с Левски. Игуменът води Левски при верни хора в града и околните села, където основават комитетите, чието член е и той. Пренася комитетската поща и често революционните събрания стават в манастира. Градината на манастира е изключително добре поддържана, с много дървета и цветя. Интересното в манастира е, че новата църква, Света Мина, естествено включва старата църквичка, Успение Богородично. Двете са обединени с общ покрив. Освен църквата, останалите сгради наоколо са нови, в български национален стил. Там българският екзарх Стефан изгражда резиденцията на Светия Синод, посещавана от цар Борис III Обединител. Манастирският комплекс има обширен двор. В него са двете долепени една до друга манастирските църкви, Успение Богородично, от края на 14 век и построената през 1932 година църква, Света Мина. От стария манастирски комплекс днес е запазена само църквата. Тя е малка еднокорабна, с опростен архитектурен план, състояща се от предверие, продълбоватна ос и полукръгла абсида. Стенописи от притвора. Иконостасът е дело на майстори от Софийско от края на 18 век. От Никола Образописов са зографисани някои от иконите в манастира. През 17 век е основано килийно училище с постоянен учител. Добре запазени, реставрирани и консервирани са стенописите в църквата. През средновековието манастирът става средище на оживена книжовна и просветителска дейност. Не трябва да се пропуска да си налеете студена и чиста витушка вода от чешмата в двора. Уважаеми зрители, дикторският говор е формиран от изкуствен интелект. Все още трябва да сме снисходителни към него.